Колеги, днес ще вода комисията. Ще откриваме комисията по земеделие. Имаме 3 точки. Първата точка е... Може би да пристъпим точките на правото отношение, защото запитване в агенцията по подписване дали има дела тази точка дали се водят и предполагам, че до 5-6 дни трябва да получим информация и отпадане за тази комисия и тези ще се гледаме. След като получим информация дали се водят някакви дела. Колеги, предлагам на гласуване да отпадне точка от дневния ред. Точка първа. Да, отпада. Следващата точка е относно предоставяне на земя от Общинския поземлен фонд в землището на село Ключ, община Петрич, на Общинска служба за земеделие град Петрич, за постановяване на решение за постановяване правото на собственост във връзка с параграф 27, алинея 2, точка 1, 2 и 3 и ПЗР на ЗИД ЗСПЗ. Колеги? Какъв имат въпрос? Даване на съгласие. Землище на Ключ. Площ 2660 квадратни метра. Решение на поземлена комисия признава правото на собственост. Стоянов Работ Параполис. Заведено. Мисля, че няма смисъл да го спирам човека за един имот. Има се решение, приложил си всички документи. Така се идентифицира точно това, което му е възстановено с решение и после с това. Да, то се идентифицира по местност. Примерно, решението му по местност седи, която си установи имот. Но точно местоположение не се знае точно местоположение. То има случаи, когато може и в тази местност да няма имоти. И го възмездяват на друго място. Да, и на друго място да си заснеме същия декларация имот. Да, общински. Те по член 19. Това трябва да е в землището на това село, което... Да, трябва да е землище на Ключ, да. В същото землище. Колеги, предлагам точката за гласуване. Аз да може ли да допълна нещо към това предложение, постфактум това е минало, но само искам да покажа нещо на скиците във връзка с друг имот. Ако понеже дали го има като опция. Аз не имам го като опция, мисълта ми ако трябва да излезе като предложение от нашата комисия. Не има общо с тази точка. На този човек го възстановяваме, то дето е 10. Да. Така, 10 тук е главният път, тук това 29 е пасище. Тук на себе поне 5-6 имоти са блокирани от пасището. А пасището няма никаква форма. И предложението ми, ако трябва да дойде от комисията по земеделие, да променим пасището, да стане път, по този начин ще има достъп всички пътища. Вие, че пасището покрай пътища да се направят да път е по-добре, защото проблема е много сериозен и то навсякъде. Да, на много места. Специално тук, ако можеш да го видиш, има един масив от поне 7-8 имота, които ги се отпушат. Ама не само там. То на много места. Да, хора да конкретно случай, защото ме направи впечатление. И сега примерно един разпочет тук долу, да при база там до бетоновия център и отпред пред неговото там пред сградата, той е пасище. И всеки година взима разрешение тук да преминават през това пасище. А тук отпред една единица от 2 метра се води пасище. А тук е удобно, защото това като стане път, той не мога да включи му републикански път, но може да стане селскостопански път. Да, и това по целото това нещо, ако виж на кайфа, отпушва много голям масив, който и цената им се дига, хората могат да се вписат спокойно. Разбира се, аз това годин бъдем в Италия.
Или не знам дали сте го гледали, то е тази кривина, която гледаше тук. Това всичко е пасище. И той граничи с долния път и граничи с улицата. То навсякъде, при всички пътища, А то не е и пасище, де факто нормално. Значи тук не е да знаете, че то навсякъде е пасище покрай пътища. и смисъл, дори до нас предложение към комисия, като комисия, до общинска администрация, това на следващото заседание, да го минем с път. Да направим предложение. Да го обидим като предложение, със съгласие на цялата комисия. И пасището, което се намира непосредствено към тази имота, Може да го идентифицираме като имот, номер еди кой, това всички има номер. не, това може да видиш какво е то. 37. Значи записала съм предложение, пасището, което се намира близо до имот. 37, 349, точка 9.3, точка 29. От пасище в друг вид и после в път, защото ти не можеш да пасиш директно в път. Не знам дали мислиш, че може директно в път, а? Аз мисля, че мога. Може ли? Може, че не напред. От пасище в път. За малки горки, дом съм път. Защото по този начин е приятно нещата и наруши. Колеги, а това предложение, преди да го гласуваме, да попитам, искате ли да предложиме на общинска администрация, когато има и друг, това, което ти каза, като има други такива имоти, просто да върви към и другите имоти, ама как да го опишем, не знам дали ме разбрах. Ясно. Въпросът е, че ние трябва на всеки разглеждане случаи, че няма да тръгнем да си играе всеки, да разглеждаме цялата метода. Разглеждаме предложение, което ако може да оптимизираме нещата за достъп и на хората да им поправят нещата, да го предлагаме като вариант. Колеги, предложението, което направи господин Божанин, да го гласуваме. И вече ние това го пускаме към общинска администрация, па те да ни го предложим. Да направят предиска и да го... Колеги, последната точка е от Димитър Бъчков, кмет на община Петрич, относно избор на временно изпълняващ длъжността кмет на кметство Габрене, община Петрич, на основание член 42 алинея 6 и за Р1 от занесена. Колеги, зачитам само решението. Избира Дафина Кирилова Петела, постоянен адрес община Петрич, село Габрене, улица Иван Вазов, номер 8, за временно изпълняващ длъжността кмет на кметство Габрене, община Петрич, за срок по полагане клетва на новоизбрания кмет за кметство Габрене, община Петрич. Прилагам решение номер 379 от 21 август 2025 година на ОИК Петрич. Да. Колеги, продължаваме комисията по земеделие. Остана още една точка да разгледаме. Точката е относно учреждаване възмездно право на ползване за разполагане на пчелин върху поземлен имот идентификатор 03211.111.617 землището на село Беласко, община Петрич. Имаме го на имейл, така че предлагам да защита направо решението. Решение. Първа точка. Дава съгласие да бъде включен в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година в раздел предложение за учредено право на ползване за разполагане на пчелин върху поземлен имот в публична общинска собственост. Поземлен имот идентификатор 03294.111.617 кадастралната карта на село Беласица, община Петрич, одобрен с заповед номер
РД 18-528 от 20 октомври 2017 година на изпълнителен директор на АГКК, последно изменение на кадастралната карта и кадастралните регистри, засягащи поземлени имоти, няма данни. Местност Копанчето, номер на предходен план 30617, 10 категория, НТП нива с площ от 1278 квадратни метра, трайно предназначение на територията, земеделска, в землището на село Беласата. Имотът е актуван с частна общинска собственост. Втора точка. Дава съгласие за учредяване на възмездно право на ползване на Калина Стоянова Митрева за разполагане на пчелин над 10 пчелни семейства в поземлен имот с идентификатор 03294.111.17 по кадастралната карта на село Беласата, община Петрич, одобрен с заповед РД 18-528 от 20 октомври 2017 година на изпълнителния директор на АГКК. Трета точка. Годишната цена на правото на ползване, съгласно оценката от независим експерт, оценител върху поземлен имот частна общинска собственост, с идентификатора, който цитирах по-горе, е в размер на 21 лева годишна наемна цена. Четвърта точка. Възлага на кмета на общината да извърши необходимите действия по учредяване възмездно право на ползване, като издаде заповед и сключи договор с Калина Стоянова Митрева с постоянен адрес град Петрич, улица Иван Прослушев, номер 2, община Петрич, област Благоевград. Няма срок. Няма срок, там Няма срок, извинявам се, не съм го зачела срок от 10 години. Да, грешката е моя колеги, извинявайте. Срок от 10 години. Защото не го чух и... Извинявам се, аз просто съм пропуснала с 10 години. Колеги, благодаря ви. Това приключи дневния ред на Комисията по земеделие. Закривам днешното заседание. Аз съм го нещо гледах по-напълно, и към въобще. Не, това е много